Леле, Анаит! Анаит Форест изгоря! От парк стана на крематориум, чат. Опитвам се да си харесам карта и не мога, чат. Така, тази е едната. Тази е другата. Най-ново клоня към тази по принцип. Защото тази можем да играем на 25 тайла по принцип. Тази даже има вграден язовир. Тази изглежда много интересна. Азур гълф. Мога да играя на 25, мога да играя на 81, мога и на 49 да играя. Изглежда като карта, на която има много пространство и карта, която е много равна. Аз искам карта, която е много равна. А, нали? Много хора ме питаха за модовете. Така, имаме Achieved Advanced Building Control, Auto Line Color, Automatic Bulldoze, Building Spawn Points, Control It, CSL Map, View Extended Managers, Forest Brush, Revisited, Harmony. Това е много важен мод, кара много други модове да работят. Това не ми трябва Image Overlay Renewal в момента. Improved Public Transport, Improved Control of Public Transportation. Това е много хубав мод, това ни позволява да определяме какви превозни средства са и така нататък. Intersection Marking Tool, King Bay Team Mix, не е Move It, Network Anarchy, много важен мод. Той ни позволява да улеснява ни живота невъобразимо много. Network Extensions 2, невероятно важен, може би топ едно мод, Network Multitool. Node Controller, ползваме Picker, Prop Anarchy, Rico Revisited, макар че няма да ни трябва много, Super Demand, Traffic Manager Presidential Edition, 3 Anarchy, Unified UI, много важен мод също, Unlimited Oil and Ore ще го остава, Unlimited Outside Connections, това не ми трябва в момента, това е за едитора, Unlock Code, да, това са ни модовете. Кнавис, братленце, добре дошъл в Държавна сигурност. Кнавис, усещате ли как току-що ви отмъкна името на града? Търсим още един сабскрайбър. Гайс, още един сабскрайбър, за да направим името. Дай се на дебелия! Дай се на дебелия! Данката рейч! Това ще бахтите под име на град. Дангвайс. Дангвайс ми харесва. Не Дангвис, а Дангвайс. Звучи като нещо немско. Като Данг Бяло, точно така. Много добро име стана. Ще започнем с това да изкарам карти в голяма резолюция, чат. Искам да изкарам две карти, за да започнем да планираме. И след всеки стрим ще изкарвам карти, чат, за да можем да проследим прогреса. Така, сега, да разгледаме и да видим. Имаме Rail Connection и този път. Thank God, имаме 3 Rail Connection-а. Основно ще застрояваме тази част, което е 5 на 5 ни ето тук, без последните 2 реда, което е найс. Това, което бих искал е тази магистрала, в дългосрочен план, тази магистрала от тук да прави завой и да идва насам. Тази магистрала от тук да прави завой и да идва насам. И тази магистрала директно да продължава насам към това. След което от тук ще направя отбивка и от тук ще направя отбивка и ще направя едно голямо околовръсно. И всичко ще бъде вътре. И това ни е ендгола. Тъй като това ни е стартовата част, нея ще трябва да преработим изцяло. Това, което бихме искали, което би било хубаво е, да имаме, може би, една артерия тука, която естествено да продължава през центъра, може би успоредно на влака. Малко е странно, че има влак на острова. Но предвид, че основната част от трафика ще минава през този диамант с кръгово, ще изтеглим индустриалната зона насам. Това ни е стартовото поленце, т.е. индустриалната ни зона ще бъде насам. И тук би било хубаво да имаме може би 4 квартала с една хубава пътна артерия, която да минава така и може би да обикаля по крайбрежието, един крайбрежен път. Само че тук, където е фрагментирано, това ще бъде индустриална зона, така че може би нещо такова. Си го представям. Сега това индустриалната ни зона да бъде тук е много временно решение. Ще изтеглим после индустриалната зона в ето тази част тук. Започваме с тази част тук. В нашия случай ще бъде по-интелигентно да започнем с тази и с тази част. Да започваме, чат. Тоест, това ни е север. Тук ще започнем да позиционираме индустриалната зона. И тук ще започнем да позиционираме пътната ни артерия, трябва да мине горе-долу така. Да започваме! Всъщност не е хубаво да започвам с толкова пари. Знам по принцип, че дискъстинг ли лоша идея да оставам толкова много пари. По принцип това цялото ще стане булевард в някакъв момент. Знаете ли, ще го оставя така. Сега въпросът е, че аз наистина нямам вода. Имам водопроводи, но нямам вода. Което означава, че ще трябва да си направя вода. Това е много хубаво, че имам ток от язовира. 309 мегавата. Интересна карта. Почнахме да правим пари. Супер! Супер! Сега трябва малко по малко да започнем да отключваме новите работи. И ще стане схемата.
Оп, това ни е първият Milestone Little Hamlet. Много добре, можем да започнем да правим ресайклинг центрове. А за сега един ще ни свърши работа. Също така би било хубаво да направим първата поликлиника и първото начално училище, тъй като населението ми ще бъде образовано. Ще направим топия град, има много яка концепция. Нов град, да, Дангвайс. На Данката и на Кнавис. Кръстен, на Данката и на Кнавис, Дангвайс. Така, имаме Residential Demand, което означава, че трябва да разраснем града. За сега ще се съсредоточим върху това да запълним Residential Demand. С къщи, естествено, по-нататък това ще се превърне в коренно различно място. Оп-оп-оп-оп-оп! Оп-оп-оп! Айде, Worthy Village! Ай-ай-ай! Ей, тая индустрия! Ей, дано огнеборците се справят. Дано огнеборците се справят, че ще стане бахти клъстърфъка. То тук така или иначе очакваме, че ще стане бахти клъстърфъка. Мисля, никой не се изненадва от това, че индустрията е клъстър. Мръсната мръсна индустрия. Нафтената индустрия, чат. Така, малко по-малко, малко по-малко, baby steps. Има ли сажди? Сажда дали има, питам? Сега, естествено, тук малко по-малко трафика ще почне да бъде бахти клъстър. Но това не ни притеснява на този етап. Защото имаме kinda пари. Kinda пари, за да започнем да правим малко по-малко тази пътна артерия. Която в бъдеще ще има повече... предупреждавам, повече ленти. Много добро, много добро кварталче изглежда за сега. Много добро кварталче изглежда за сега, да изтеглим тръби. Хитно, леле, спидрънваме играта, чат. Not enough money ли? Чат, изхарчах си пак всички пари за инфраструктура. Да тегля ли борчовете, чат? Нема да се оборчваме още. Индустрията ни реве, трафикът за сега се справя. Това е обнадеждаващо. Така, имаме парк в нашия квартал, имаме... Яко пари, имаме яко индустриал демант. Имаме висок резиденшал демант, което означава, че би било хубаво да започнем да правим улици. Така, тук всичко вече има ток, идеално, и заселваме заселници. И очаквам, че съвсем скоро ще започна да имам проблеми с трафика, макар че населението ни е само 2000 души. Тази инфраструктура, която правя, би трябвало да е good for like 15 000. Как ще кръстим първия квартал, чат, и първия парк? Дайте да намеря! Данката! Айде, Данката! ЖК, Данката! Данка, всъщност, Данка, квартала или парка? Квартала или парка? Парка. Добре. Парк, Данкова поляна. Да, тук добре позиционирано старчески дом и гробище. Всеки път ми е супер гадно, като правя старческия дом точно до гробищата, човек. Обаче, сега какво да ви кажа, практичен човек. Малки къщички с малки хорица. Ловки инвеститори в нов град. Точно така се прави. Генерират поколенческо богатство, защото знаят кой е архитекта. Знаят, че с този архитект няма какво да се обърка. Слагат си парите на умно място. Прекрасно кварталче става. Това е чудесно първо кварталче. Вижте колко по-хубав първи квартал направихме от миналия път. Просто не е реално. В момента, в който мога да изкарам индустриалната зона изцяло от тук и да я преместа тук, или още по-добре тук, което мога да направя още сега, между другото, аз въобще не видях. Това ще стане бахтиякия град. Само не знам с трафика как ще се оправяме. Този град най-вероятно ще бъде адски клъстър от към трафик. В смисъл, това буквално от сега мога да го усетя. Но това е много интересно предизвикателство. Мене не ми пречи това нещо. Идеалка място за живеене. Няма какво да се оплачат хората. Айде всичко в регулация. Айде данъкоплатци нови яко. Трябва да има граждани. Да изкарват кеш, да дават кеш. Да работят за държавата. Ай, тогавата е бочката. ЖК бочката. Шефе, южния или северния квартал искаш? Ето го и флекси. Гледайте как бързо се запълниха кварталите. Вие просто сте нови и не сте знаели. Сте знаели, че може да има квартали на ваше име увековечени... Увековечени завинаги. Ето го и Кварко. Кварко избухна. Ле. Най-големите уродляци на тази игра. Мале, колко яко става. Леле, обожавам тази игра. Обожавам тази игра, чат. Това е според мен една от игрите, дето е най-оферта се научите да играете. И затова ви казвам, че City Skylines 2, като излезе, вероятно ще има много време. Докато стане добра, колкото City Skylines 1, защото ако не се лъжа, City Skylines излезе 2014-2015 година. Спомням си, че беше точно като станах контент-аджия. Контент-аджиите, които аз гледам, бифа конкретно, започна да играе тогава на City Skylines. Айде, парк, Данкова поляна, чек!
Деде, колко много хора. Колко много хора ходят. Е, това е. Е, това е. Охо. Тук е с дърветата обаче. Рискове на професията. Половината квартал изгоря. Е! То е тегаво. Знаете ли какво ни трябва? Трябват ни хеликоптери. И са близо до водата, което е много важно винаги. Това хотели ли са? Баси майката. Копеле, вижте тия waterfront хотели, бе. Вижте waterfront хотелите, бе. Мамо. Ая, да направим един хипербърз трафик чек. Да видя, че всичко е топец. Супер, почваме да подготвяме инфраструктурата за напред, защото това ще бъде High Density Residential Wall to Wall. Ето го, дами и господа, парк Anneid Forest. Потвърдено, хубаво парк, че стана. Дай поне главната домова парк да се казва на мен. Не, всъщност ще кръстим ето този булевард на теб целия. Данката Rage Boulevard. Мостът, Данката Rage Boulevard и Данката Rage Boulevard. Айде, главният градски булевард е кръстен на тебе, нема. Нема ша... Леле, останах без пари! Йоо! What? Как? Защо? Така, сега може да направим квартала. Да направим квартала Валката 0711. Какво стана със стария град? Ми нищо, общо заето го изиграхме! То няма какво толкова много да му правим. Сега ще светне. Сега ще светне като се застрои. Най-вероятно в червено улиците ни от трафик. Ехе! Копале, хеликоптерите са най-великото нещо на света. Мега доброто! Мега доброто! Мале, колко по-добро изглежда така, човек. Само не знам какво да правя с топът. Топът не е много натоварен. Я да ви е бърз трафик чек, да се ориентирам. Е, добре сме. Добре сме, ще го държим така, няма да има проблем. Сега тука, като на магия някак, индустриалният трафик все още държи фронта. Което за мен е инсейн. Точно казвам това и става вахти кълъбълъка. Какво стана с миналия град? Ми нищо, общо взето го изиграхме. Трудно бихме могли да го направим особено по-голям. А тук мисля, че от самото начало може да се справим много по-добре. Научих адски много неща от миналия град. Адски много неща. Айде, Small City 9500. Ехе, имаме монорейл, влакове. Ей, това са важните неща. Чакай. Леле, Anneid! Anneid Forest изгоря! От парк стана на крематориум, чат. 73. Значи искам да ви кажа, че като за пътен възел това е приемливо. Като за пътен възел е абсолютно приемливо. Нещо такова, уф, ле, това ще бъде пълен дизастър. Това от сега ви казвам ще бъде пълен дизастър. Но, няма как да разберем без да пробваме. Мраза индустрия чат. Значи едното нещо, което не мога да разбера в тази игра е как да канализирам по възможно най-адекватния начин индустриален трафик. Това ми е най-трудното нещо в City Skylines. Брат, защо кръговите в City Skylines са такъв кенеф? Как е възможно кръговото движение да е такъв курник в City Skylines? Защо не използват никога вътрешните ленти? Така, вие ще кажете, Пресли, можеш да сложиш офиси? Аз ще ви кажа, да, обаче не искам още. И веднага ще се опитам да аргументирам защо не искам да сложа офиси. Не искам да сложа офиси в момента, защото искам горе-долу това да са ми габаритите на индустриалната зона Endgame. Тоест, ако от сега измисля трафика, след това би трябвало да сме файн. Разбирате ли ме? Какво искам да ви кажа? Това ми е логиката. Затова не слагам офиси още. Иначе много се изкушавам да направя един ред офиси тука. Така, ето ни го IT Cluster. Изглежда много найс между другото. Waterfront-а. Целият waterfront изглежда много найс. Така, населението ни не спира да расте без да зонвам много такова. И сега ще трябва да направя тук един хитър бизнес парк. Дай да му сложа специализациите. Супер! Сега, това цялото това трябва да бъде офиси. Това трябва да бъде офиси. Човек, изтръпвам при мисълта, че трябва да преработа това. Чак на 32 000 души имам... Трябва да си отвоя населението, за да си купа още земя. Това е много лошо. Това е много съки. Копале, колко са яки тези wall to wall сгради, обожавам ги. Кипи от живот този град. Това всичко са доставки, чат. Всичко са доставки. Винаги когато едно кръгово кръстовище се използва основно за ляв завой, кръговото кръстовище не е правилното решение. Това съм научил през годините. Искаш колкото се може повече коли да излизат през колкото се може по-ранен изход. Примерно това е едно от малумните неща в City Skylines. Всички за направо и всички за наляво ползват само една лента. Когато града прецени, че трябва да се строи тука, ще се строи тука. Града преценява сега, значи се строи сега. И тук искаме парк. Нали така? Правилно помня.
Така че ще ги изселим тия кръкове. И кръговото работи 82%. Знам. Знам какво ще видя. Знаете ли какво си мисля? В България напоследък не се правят подлези. Поне аз отдавна не съм виждал да се направи нов подлез, голям подлез. Обаче е имало хора, може би цяло поколение от градоустройственици, които са направили супер много подлези в България. Има адски много подлези в София, в Пловдив, във Варна, в Бургас. Част от културата на София е подлеза. Да, човек, в София има ужасно много подлези, но всички са стари. Топките, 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 топките